Здравейте! И ето, че дойде края на 2014 година. Днеска е 31 декември и остават броени часове до настъпването на новата 2015 година. Надявам се 2014 да е била прекрасна година за вас, а 2015 да бъде още по-прекрасна и да осъществите мечтите си, които не сте успяли да осъществите 2014 година. Предполагам всички, както и аз, сте много развълнувани за настъпването на новата 2015 година. И преди да завърша това кратко видео за 2014 година, вчера във Facebook качих видео как рапирам частта на Лил Уейн в песента The Motto на Дрейк. И ако искате, може да видите видеото. Ще сложа линк към видеото долу в коментарите. Ако ви харесва видеото във Facebook, което съм качил как рапирам частта на Лил Уейн, може да го харесате. Или ако не ви хареса, да го не харесате. Или може да го споделите. И да, благодаря ви на всички, които бяхте с мен през 2014 година, които ме подкрепяхте. И пожелавам ви всичко най-хубаво и приятно посрещане на новата 2015 година. В коментарите на това видео може да напишете къде мислите да бъдете на новата 2015 година, с кого ще бъдете и как ще празнувате. Пожелавам ви весели празници, приятно изкарване и ще се видим до година.